Ти започна така в началото, учеше се, изпълнихте целта, класирахте се за трета лига. Поздравление! Да, слава на Бога, на Бога. Мисля, че днес, не само днес, а и много в много мачове, той беше с нас и ни помагаше. Благодаря на момчетата, те показаха едно така стабилно израстване. Поздравявам и най-вече за мъжеството и за това, че днес се раздадаха, не искаше да влиза топката и в такъв труден, може би за първи път на някой от тях в живота, такъв психологически момент, те останаха така доста хладнокръвни и вярваха в успеха. Колкото до целия сезон, шапка им свалям на тях, защото заслугата е изцяло на тях. Аз просто бях човека, който в много труден момент за тях застана лице в лице и повярва в тях, защото, честно казано, видях едни отчаяни хора, които малко може и грубо да звучи, бяха така в страни или отписани, не знам как точно се израза, но аз не съжалявам, радвам се, че поех този отбор, защото наистина виждах в техните лица желание да се развиват и най-вече желание някой да повярва в тях. Някой да застане и да им каже: момчета, аз вярвам в вас. Тренер, подайте ми ръка, нещо от този тип. Вече за трета лига предполагам, че ще са нужни по-опитни футболисти. Естествено ще задам още един въпрос: какво е твоето бъдеще? Ти се справи отлично, класира отбора за трета лига. Това беше и моята цел. Това беше моето обещание първо към момчетата, че аз наистина ще повярвам с тях и независимо какво се случва, падаме, бием, аз ще бъда до края с тях. Моят договор изтече, аз съм сигурен, че всеки един от тях ги очаква едно така добро бъдеще. Моето бъдеще няма да го коментирам. Сега ще ги остава да празнуват. Аз също ще се насладя на този момент, защото това е една от първите ми сериозни цели, нали, в моята кариера. Нещо ново за мен, което не съм изпитвал досега, но честно казано, аз съм здрав човек, който е здраво стъпил на земята и за да отговоря и на предходният ти въпрос, да, наистина мисля, че за В група, освен тези момчета, които имаме тук, ще трябва да има и няколко много сериозни попълнения. Най-вече не защото толкова ще се промени класата, а защото тези нови попълнения ще помогнат на момчетата тук да израснат още повече. Ти отказа така да коментираш твоето бъдеще. Каза обаче, че има нужда отбор от попълнения. Все пак, ако имаш предложение, би останал. Аз го казвам като съвет. Дали ще съм аз треньор или някой друг, това си го преценя ръководството. Моята цел е изпълнена. Аз съм каквото трябваше до тук, съм го направил. Там нататък вече всичко е въпрос на решение на ръководството и въпрос на разговори, комуникации и най-вече на това дали ще вървиме заедно по правилния път и с правилните и точни решения или не. Добре, какво за теб означаваше целият този сезон с ЦСКА 1948? Опит. Лично за мен означаваше много ценен опит. И аз не съжалявам, че започнах от най-низкото ниво на футбола. Напротив, попаднах в такива ситуации, повярвайте ми, в които може би, ако имах шанса да попадна в някой по-сериозен отбор, примерно в А група, едва ли бих се справил. Тук правих хубави неща, направих и много грешки, но за сметка на това, така анализирайки първо след всеки матч и след всяка тренировка, какво ми се получава и какво не, достигам така до правилни решения, по-правилни решения, които трябва да взема следващия път. За мен лично това беше безценен опит.